Това е втори епизод на Майнкрафт оцеляване с Емо 2. И загубих си малко от айтемите, защото паднах от някаква тъпа височина там и умрях. Но нещо странно, което ми се случи. Мале. Значи бях на половин сърце, точно преди да умра. Но сега ще вземем предпазни мерки. Точно преди да умра, значи изядох едно око на паяк. Което преди да започнем клипа убих. И нито отрова, нито нищо. Просто пожълча сърцето и това е. Защото веднъж в един друг сървър хапнах и веднага ми се намалиха 3-4 сърца. Знаете ли колко дърво изхабих само за да си направя още една лодка, която одеве се щупи отново. И затова този път ще отсечем някои дърва. И забравих си мисълта. Ще правим нещо друго готино. Обаче саплингите са. Какъв този звук е? Значи за саплингите много са ми нужни. Ето саплинг. Сега както на знака проц. Чупа, това е пада саплинг. Не успях. Да ви кажа, за тези от вас, които не са чували за знака, не са го гледали или проче, аз понеже съм голям фен, да ви кажа, гледайте му клиповете на Minecraft Emerald, сезон 1, сезон 2, раунти там някъде. Много са готини. И много често с Lamborghini Online, който е неговият другар в сървъра, малко честичко спорят, ама. Мале, мила, какъв съм. Така. Остави. Аз не съм добър в плуването. И да ви кажа, преди да започнем клипа, бяхме на лесно, както и в миналият епизод, и навсякъде е пълно с чудовища, все едно сме на хард. Даже видях и слаймове, т.е. аз ги наричам желирани зомбита, защото са горе-долу това. И нямаме вълна. И не намираме овце. Затова може и да съжалявам, защото това е малко измама в Майнкрафт, но отиваме в полето да търсим овце. Дори само от... може да убиваме и паяци, не знам, защото от 4 преждам им паяжинките от паяците, дето получаваме като ги убием. Може да си направим вълна. Но като гледам, има само трева, лава и планини. Липсват само овцете. Е малко тъпо да търсиш овце през нощта. Иначе, сега падам от 2 купчета и ми се намалява живот. Тъпотия. Май защото е със спринт. Сета. И... Значи сега от тук скачам. Тъпотия. Майнкрафт има и недостатъци. А това всеки, който играе Майнкрафт, го знае. Но не биваше да се отдалечавам чак толкова. Защото ме мързи да плувам. Постоянно трябва да натискаш бутона, иначе веднага потъваш.
е? Все едно купая чакъл. Доста време отнема. И колко дърво събрахме? 5. Аз па не се сетих да събирам още дърво, ама... Карай, както казах в първия епизод, дори от малкото съм доволен. И ако тук се спалне някакво зомби... Готово. Предпазни мерки. И като умрях си, трябваше да си направя още една работна маса. И ще си направим една пътека. Така. И нека продължим. Ето сега ще ви покажа колко чудовища се появяват. Но не са само... Гледай сега. 4 скелета, 1 пак. Една се появяват. Все едно падат от небето за много време. И то всъщност така става. И от 9 толкова много животи ми се намалиха. Тук целият бях в стрели. Беше просто... Само от един единствен скелет. Но той имаше късмет, че е във вода. Защото така ми беше трудно да го оцеля. Освен това, гадното е, че тогава нямах лък, а имах само една стрела, единствен шанс. Но и с една стрела трудно се убива. Даже изобщо не можеш така. И да ви кажа, размислих. Убият ли ни, вече няма да спираме поредицата. Ето сега. Пак същото като одее. Тъпчо. Как се отблъскваха стрелите? И сега и ти ли бе? Гледай сега. Така ме се отблъскваха. Не, тъпотия е просто. Просто тъпотия. Да ви дам един съвет. Отидете колкото се може по-надълбоко и го убийте, когато дойдете под него. Добре, това е доста странно. Това звук го чувам постоянно. А най-вече на Креатив има доста понякога дразнеща музика. Крепа! Ти го правиш тук, бе? Майко мила, бати. Не! Сега ще го убия. Щеше да е доста гадно да взриви къщата. Понеже съм заед за малко. Ще ви кажа стоп на клипа. Гледам сега това тъп скелет, какво му направи. Ако искате, не се абонирайте, защото мен не ме интересува. Важно са харесванията за мен. И чао!